Как изглежда Mercedes E220 от 2017 година за 49 000 лева? Заповядайте на булевард Ботевградско шосе номер 300. Автомобилът е с дата на производство от декември 2017 година. Двигателът е дизелов и разполага с 194 конски сили. Евростандартът на автомобила е Евро 6. Автоматична 9-степенна кутия. Ето и някои от по-интересните екстри, с които разполага автомобила. 6.3 визуален AMG пакет. Бурмейстър озвучаване. Подгрев на седалките. Амбиентно RGB осветление. 360 градусова камера. Асистент за пътни знаци. Самопаркиране. Асистент за управление на мъртва точка. Както и много други екстри за модела, които може да видите на живо.